Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Слушате ни и наживо по Хит Радио Гама на 96.7 FM. Слушате ни и по Радио Мелодия Силистра на 105.8 FM. Движение Заедно за промяна ще участва в предстоящите парламентарни избори. Коалицията е оглавена от бившия вице-премиер и народен представител професор Александър Томов. За областен лидер на движението във Видин е определен доктор Емил Лилов. Новият политически проект ще предложи свои листи във всички изборни райони, като това се очаква да стане кои ще са кандидат-депутатите до около 20 февруари. Сега ви предлагам да чуем брифинга, който дадоха вчера те във Видин, веднага след което ще продължим по план. Сега искам да представя хората около мен. Вече можем официално да кажем председателя на нашето движение за Видинска област, доктор Лилов. Всички го познавате, доктор Емил Лилов. Няма да се спирам неговата богата биография. И заместник-председател на нашето младежко национално движение, господин Николай Петров, който е студент по политология в Софийския университет. Ще почна веднага. Движение Заедно за промяна се явява на тези парламентарни избори като коалиция. Тя ще бъде регистрирана тази седмица в София и съответно с разпоредбите на Централната избирателна комисия ще бъде регистрирана в цялата страна за участие в предстоящите на 4 април парламентарни избори. Какво отличава нашето движение? Три неща. Първото. Разполагаме с икономическа програма, която е много амбициозна. Зад нея стоят всички големи макроекономисти на страната. Освен мен, това са професорите Минасян, Ганчев, Станков, Динков, представители на макроекономическата школа на Република България, всички хора с международна известност. Тази икономическа програма, ще говоря по-подробно, защото тя засяга и вашия регион, е, ако мога да кажа, сърцевината на нашата амбиция да влезем не просто в парламент, а да участваме в формирането на следващото българско правителство. Тя е отличава от всички. Няма друга групировка, друга партия, парламентарна или не парламентарна, която да има такова мощно икономическо крило, с такива хора в нейното ръководство и същевременно с толкова конкретни и ясни прагматични икономически цели. Второто, което ни отличава от всички останали, е това, че ние се борим за единение. Единение на всяка цена. Единение, което не е безпринципно. Единение за промяна. Затова се казваме и по този начин. Това единение означава няколко неща. Първо, това означава да спрем да разделяме днешните български поколения по критериите на 25-та година, 44-та, 45-та, 47-та и така нататък. Нашето предложение е да се съберем. Не случайно в нашето движение има хора, които в миналото са били представители на различни политически сили. Нас не ни вълнува дали някой вчера е бил член на НДСВ, на СДС, на БСП или на социал-демокрацията, която е една от опорните точки на коалицията. Нас се интересува това да са почтени хора. Ние протягаме ръка в момента на всички, които търсят такова единение. Ние не сме съгласни с това, че българският политически живот продължава да се раздели и днеска по идеологически измислени критерии и смятаме, че е смешно повече да се делим на комунисти и антикомунисти, на фашисти и антифашисти. Единението няма обаче само исторически смисъл. Програмата за единение, която се води от професор Трандафил Митев пред нас, много известен български историк и икономист, означава нещо друго. Задължително с икономическия си модел да спрем това разделение на нацията на бедни и богати. Ние направихме анализ, доклад, който вече е известен, беше обнародван и в моето предаване по Евроком, в който 50 000 свърхбогати българи съжителстват с близо 3 милиона бедни хора. Точните данни мога да ги съобща, ако се интересувате. Имаме абсолютно подробен анализ за социалната стратификация на българското общество. Не само сме най-бедната и корумпирана държава на Европа, но сме и страна с най-голяма социална диференциация. Ние искаме да преодолеем това нещо. Ще ви кажа, ако се интересуват, какви са моделите и методите, с които сме да постигнем това.
И третото нещо, с което се отличаваме от всички останали, а може би тук се отличаваме най-много, е, че ние имаме програма, която аз представих преди 3 дена в София, за нулева корупция по висшите етажи на властта. България е най-корумпирана страна в Европа. Това правителство е тежко корумпирано. За съжаление, обаче и предишните правителства на БСП, на Тройната коалиция, на НДСВ, също бяха замешани в корупция. Само че България не печели от това прехвърляне, кой е повече или по-малко корумпиран. Ние обаче не казваме просто, че трябва да дойдат честни хора и да няма корупция чрез хората. Ние казваме, че трябва да има механизми, които да не позволяват корупция да има въобще. Нека да изгради някои от тези механизми. Искаме да създаде специална агенция за остойностяване към Министерството на финансите. Това означава, на публични активи, прощавайте. Това означава да има предварителна оценка при всички държавни поръчки, обективно специалисти направени. В момента една от големите кражби е това, че публични активи се продават вече 20 години на безценица, а и повече, 25 години на безценица, и след това се унищожават или препродават на двойни, тройни и петорни цени. Не искаме задължително да има, не само, че съм тук в БТА, законови регламенти за достъп на журналисти и общественост до всякаква информация за сягаща сделки с публични активи. На трето място, не искаме да има национален сайт, както има, да кажем, в Съединените щати, нарече US Debt Clock, в който всички сметки на държавата да бъдат на сайт, до който достъп да има всеки български граждани. Вижте как това е невъзможно. Невъзможно е в корумпирана държава, когато някой се страхува да разкрие истината за сделки. Но е напълно възможно в една цивилизована държава. И такива примери в Европа в 6 държави и в Съединените щати вече доста години наред. Всеки гражданин може да кликне и да види какво е изразходвано от Министерството на икономиката, какво е изразходвано от Министерството на здравеопазването, колко е платено. Не искаме да има заедно с това специално отделено внимание по ценообразуването, когато става дума за държавни сделки. Ако вие в момента видите, където и да погледнете, е корупция. Ето, вземете последното разкритие на Олаф. Тази сделка е инициирана от Бойко Борисов, лично е ангажиран в тази история, лично е намесен в подбора на купувач. След което е преминало, вероятно са променени критерии, още не сме видяли доклада, за съжаление не го дават, по времето на служебното правителство и след това е подписано от министър Радев, бившия министър на вътрешните работи. Проблема не е в това кой е виновен. Това е поредното петно върху българската държава. И не само, че ще върнем 6 милиона евро обратно, ще ги извадим от бюджета от хората, а че е срам, че цяла Европа и цялата Европейска комисия е сезирана, при това, доколкото разбирам, сезирана е българската прокуратура, от която се очаква действие, но успоредно сезирана е госпожа Кьовеш, прокурора на Европейския прокурор. Тоест, това са поредни, някой ще каже, не е голяма сумата. Разберете, проблема не е само в това, проблем е в моралния критерий, защото отново ще се пише за България като най-корумпираната страна. Ние имаме разработки във всички сфери. Ще завърша това встъпление само с основните цели на икономическата ни програма. Ние смятаме, че абсолютно реалистично, дами и господа, тази година да качим темповете на растеж до 5-7. Това означава да добавим продукт, произведен на територията на страната, около 5 до 7 милиарда евро. Лева, поставите. Ако това направим, ние ще преодолеем удара на пандемията, който беше през миналата година и в момента в началото на тази. Искам да ви кажа, че това, което е заложил Борисов за тази година в бюджета, което беше гласувано преди няколко месеца, е тази година да има 2,5% растеж и до година 2022 още 2,5% растеж. Забележете, ако това се реализира, а имаме съмнение, че и него могат да реализират, ние ще стигнем нивото на 19-та година, едва през 2023-та година. Това означава нова емиграция, това означава нова бедност. И за да ви кажа, че нашата икономическа програма не е просто на равнище София или е просто абстрактна, тя е свързана пряко с Северо-западния икономически регион. 10 години кабинета на Борисов е на власт и за да ме заподозрете в че само атакувам него, ще кажа, че и преди него ние сме слушали десетки обещания за Северо-западния регион.
Невъзможно е това да продължава. Обезлюдяването е страшно. Ние сега минахме през поредица от села върху прекрасна земя, в която не виждаме жива душа да ходи. Тя се показва дори под вратата. Безобразие средните доходи в и трите области на Северо-Западния род да бъдат на такова ниско ниво. Излишно е да казвам цифри, вие ги знаете по-добро от мен. Но ще кажа следното. Ние разполагаме с инвестиционни пари. Давам дума, че разполагам. Аз съм икономист и затова се връщам в политиката. Аз искам България да бъде повече в това положение. Първо имаме пари за три дунавски пристанища. Имаме инвестиции, не пари. Не са наши, те са инвестиционни. За три дунавски пристанища. Дунава трябва да стане основна артерия за търговия с Европа. Става дума за много модерни технологии, които не са толкова скъпи. Много модерни кранови стопанства, електронно обслужване, много модерен тип кораби. Основани на принципи на шлеповете, но различни по характер, защото трябва да са контейнеровози. Ние смятаме, че зърното, което се произвежда в България, голяма част от стоките, най-евтино да бъдат изнасени до Централна Европа през Дунава. Логично е Видин да бъде едно от тези три пристанища. Защо? Намира се най-близко до Европа. Има мост. Има инфраструктурни перспективни възможности. Второто нещо обаче е още по-важно. Ние смятаме, че едно от най-големите грехопадения на досегашните управления повече от четвърт век е състоянието на селското стопанство. България има уникална земя и уникално селско стопанство. Нашата формула. Край на чукойското земеделие, в което 23-4 фирми управляват 75% от земята. Край на износа на зърно и само на суровини. И основен приоритет – производството на храни, в частност биохрани. Имаме завършени практически разговори с френски инвеститори, които искат да изкупуват неограничено количество биохрани. Как може да се прави това? Дълга история, трябва да говоря много дълго, но кратко ще кажа. Това означава цялостна нова селскостопанска политика. Не да изнасяме царевица, да произвеждаме от нея 20 до 30 продукта, които стигат конкретно до кухните на европейците и света. Не да произвеждаме чесън, който да се продава на пазарите, да превърнем чесън в национален приоритет, защото е изключителен по своите качества, и особено българския чесън, и който може да бъде продаван в буркани, то за доста прилични пари. Бурканчета. Такива храни има над 60 в сценографията, който сме направили. И сега ще кажа още нещо. Има реални кредитни средства, инвестиционни средства за малки мощности, които да бъдат разположени в села, с което да дигнем, да създадем нови работни места. В момента защо няма работни места? Защото зърнопроизводство, знаете, високо механизирано, то не дава работни места. То дава богатство в джобовете на една много голяма група олигарси, аграрни олигарси, които плащат на хората смешна рента от 50, 60 до 70 лева, дори в Добруджа плащат толкова, а същевременно прибират милиони, всички тези юнаци, радвани се за успехите, имат самолети, имат имения в Франция и по островите, имат какво ли не. Те не се появяват даже. Но ние ги знаем всички кои са. Не сме срещу тях, но искаме да не спекулират с българската земя. Тая земя може да дава 5 до 9 пъти, забележете, повече добавена стойност, отколкото дава. И ние не можем да позволиме присвоената земя, която беше присвоена, както знаете, на безценица от група олигарси, в крайна сметка да води до всеобща бедност. Върху най-богата земя на Европа, най-бедните села. Да оставим, че и 2000 села реално са със затихващи функции. И още едно нещо, и завършвам, за да не бъда обстоятелствен. Смятаме за абсолютно престъпление това, че така наречения турски поток, който преминава тук недалеч от вас, няма разклонение за битова газификация. Искам да кажа директно. Ние имаме програма за битова газификация на цялото българско население. В момента само 2,7% от хората, от семействата, имат достъп до газ. Ние смятаме, че и сме в състояние да го направим. Това е многомилиарден проект за около 3 милиарда евро. Можем да направим този проект така, че да стигаме до поне една трет от българските семейства. Природната газ, особено при новите технологии, означава друг тип семейство, друг тип къща.
Това означава чистота, екология, много по-ефективно от гледна точка и всички уреди в съвременния свят вече могат да минават на различни производни на природната газ. Това, че газопровода мина тук, но минава само транзит и обслужва Сърбия и сръбските семейства, не нашите, разбира се, поредната посегателство върху интересите на българския народ. Изключително съм разочарован от този факт. Знам как е станало, знам кога е планиран. Съжалявам, Борисов много се хвали с този, той го нарича Балкански поток, това е Турски поток в света, така е познат. Но действително се не е балкански, защото българското население, освен транзитни такси, ще ползва много малко от това, което става. Така